Здравейте с вашите въпроси, скъпи приятели. Александър Даскалов изпратил въпрос, който гласи следното. Може ли Хамилтън да вземе двигател на Ботас и да кара с него? Не, не може. Най-краткият отговор е, че всеки пилот, всеки автомобил има определен брой компоненти, които са пряко свързани с неговата работа и не може в отбора да си разменят задвижващи системи, тъй като да, Ботас, елементи от задвижващата система, Ботас използва вече няколко двигателя, допълнителни елементи в задвижващата система, и ако формулата беше наистина чисто отборен спорт, би трябвало да има подобна възможност, но тя не съществува. Правилата не позволяват всяка кола, всеки пилот използва точно определен брой компоненти според правилата в формулата. Дори ако пилота се смени, елементите остават за автомобила такива, каквито са в хода на шампионата. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.